случи на нарушаване на обществения ред пред заведение в столицата. През нощта виждате две лица, които в явно неадекватно състояние, нетрезво и след употребата на наркотични вещества, търсят саморазправа с шофьори на паркирали и спрели автомобили, предимно на таксита. А сега ще забележите, те преследват шофьора на таксито, което видяхме преди малко. Това действие не е провокирано в държанието на шофьора, а е провокирано изцяло от тяхното състояние на двете лица. Стига се до саморазправа, в която са доста тежки последствията за шофьора на таксито. Вие виждате, той е възрастен човек. Абсолютно недопустимо е това да се случва в центъра на София. То не остава незабелязано от нашите колеги, които пращат патрул, който взима отношение. Вие за периода, за който той стига там, това са няколко минути, пострадва както шофьорът на таксито, така и самия автомобил. Отново ставаме свидетели на безмълвно преминаващи граждани. Ами да. Вие забелязвате и габаритите на извършителите и всеки предпочита явно да подмине, за да не бъде и той потърпеш. Общо взето явно това е менталитета наш български. Както виждате и охраната на заведението не реагира. Тяхното агресивно държание даже към служителите, към полицаите. Задържани ли са двамата? Задържани са. А тук оставате свидетели на група младежи, които явно с приповдигнато настроение след употребата на алкохол се веселят и рушат общинската собственост. Това също е нарушение на обществения ред, което не остава незабелязано и колегите изпращат първия пеши патрул, който взима отношение и съставя акт за нарушаване на обществения ред на лицата. Случай операторът, дежурният оператор с активно наблюдение, забелязва лицето, което виждате, което е в явно нетрезво състояние и притеснява гражданите. Самите те, както виждате, се възмущават от неговото държание. Той е пиян и извършва действия, които непристойни действия, с които провокират, нали, реакцията на гражданите. Сега ще станете свидетели на една поредица от задържания на лица и автомобили след извършването на тежки престъпления. В този случай биват задържани лица, които са извършили часове преди това тежко криминално престъпление извън територията на София. Информацията влиза в базите данни на МВР и тъй като ние сме свързани с националната база данни на МВР, автоматично я получаваме тук, получаваме ДК номера на извършителя на престъплението и няколко часа след това те биват задържани. Забелязвате абсолютно професионалната реакция на колегите по време на задържането. Предварителната информация е, че лицата, возещи се в този автомобил, са въоръжени и са изключително опасни. При който имаме информация, че с този автомобил се движат организирана група, извършващи престъпления на територията на столицата. След съответните проучвания, след съответните мероприятия, оперативни проведени, ще станете свидетели на задържането на лицата.
При направената проверка в автомобила са открити заготовки за извършване на престъпления, за разбиване на автомобили, както и съответно количество наркотични вещества. Това е идентичен случай на задържане на автомобил, който е обявен за противозаконен отнет. В този случай, заедно с автомобила, са задържани и самите лица, извършили противозаконното му отнемане.